Здравейте, хора! Моят приятелче Иван направи едно видео за своя Battles, където ранква ръкавиците. И според мен някой не е чак толкова справен, така че реших да правя също. Да. Първата ръкавица. Тази няма нищо много към нея. Добра май за първа ръкавица. Е така. Отиваш малко напред. Да. Да. Ползваш силата, отиваш за малко. Имаш малък speed boost. И добра според мен за първа ръкавица до някъде. Бих дал някъде около, може би ще дам 5,5 от 10. Нека да видим какво Иванчо казва. Здравейте, хора! Добре дошли в днешното студио Даймак. И да, не е лоша ръкавицата. Ще оценяваме всяка една ръкавица от 0 до 10. Започвам с първата, дефулта. Между другото, тази ръкавица не е лоша. За първа ръкавица. Да, не е лоша ръкавицата. В принцип, преди ми се за страш, защото не като тръгнеш и пример. Да, между другото е доста полезно представител, защото дам 6,5 до 10, да. Тук тази ръкавица, значи тук Иван каза една огромна грешка. Той си помисли, че тази ръкавица прави каквото тази ръкавица прави. Ако ползвам тази ръкавица сега, Мега Рок е това. Когато ме натиснат това, когато ме натиснат, не могат. Когато ми натиснат куба, умират и става по-голям. Ама, ако сега ползвам Diamond, по-различно е. Но когато ме натиснат, няма добра. Преди да забавяше, ама сега не да забавя. Сега ако някой просто може, например това слънце, когато падне, мога просто да направя така или тази стена, ако беше тук, нали. Може да се предпазя от това. Значи, да, една от първите ръкавици 15, но няма точно много по-да полза. Може да получиш Мега Рок, ако стоиш в тази за 10 часа, като го направих всъщност. И бих дал 3 от 10 за ръкавицата. Тази ръкавица няма много специално. Вместо ти да кажеш другите с път ти спиш, не могат да те ударят, ама сега той може, нали, да е така да прави и да удра и да ме удари, и сега и тази стена може да ме убие. Да, не е много добра. Освен ако някой не знае много какво може да прави с нея. Как да каунтърне, по-скоро. Тогава... аз говоря малко всъщност. Ако някой не знае как да те удари, явно... Добре, ама пак. Бих дал... Добре казвам, бих дал... 1 от 10, да, знам. Малко е, знам, че е 25-та. Малко ръкавицата, нали... Да. Мога да получиш фиш с ръкавица, което мисля после да ранкна също. Но сега Extended.
екстендът е според мен е добра ръкавица. Да, бавна е с удрянето и не можеш да удряш нали, хората на черното, ама далече можеш да удряш хората сега. Като според мен е добре и за, нали, за колко слапове само. Знам, че има добри хора с тази ръкавица. Много добри хора. И според мен не е лошо. И е добра. Дори ако скочиш, ма е трудно, нали, да я избягаш. Така че бих дал 7,5 от 10, което не е лошо. Dual Love. Тук нашия приятел е мой приятел. Иван казва, че ръкавицата му харесва и че все я ползва. Тази Dual. Само за 4 слапове. Мисля, че дава два пъти дава вместо 2 слапа. Това са 2 слапа. Като според мен е много добре. Само за 40 слапа май беше. Да, само за 40 според мен това е много добре. Може лесно да получава слапата, което да. Значи, да. Добре, бих и дал 10 от 10. Сега почваш, нали, 40 ръкавици само за това. Да. И малко да се обърнем назад, че всъщност едно нещо не съм казал. Ето тази ръкавица. Спин ръкавицата. Сега може да е смешно, но сега е трудно, нали, да я ползвам, да удариш някой и сега то те прави по-слаб, така че знам, че не знам дали някой се смее наистина все пак. Не мисля, че никой не си е смеял. Той е като чигичката с ръкавица, но аз си го ранквам на колко е добра, нали. И давам 0 от 10 добре. Сега брик. Аз имам мастерито на брик. Ако го изключа, всъщност на друго видео, нали, бях направил къде получавах мастерито на първия ден. Нали, съществуваме. Това го слагаш, нали. Колкото отиде на него, пада за малко. И може да ги пушваш, нали, да ги хвърляш и да ги снайпваш другите и те да паднат. И ти не падаш, ама все пак трябва да е твоя брик. Иначе да. Значи брик не е лошо май. Но нали трябва да знаеш как се ползва и нали с сега мастерито. То става много по-силно. Нали. Защото мастерито дава сила. Нали, да отива към тези, ако го фулнеш. Бих дал на тази ръкавица 7 от 10, но ако нали, ако имаш мастерито, то е по-силно, тогава може би 8,5 от 10, защото става по-силно. Нали. Като да видим какво Иван казва за тази ръкавица. Да фармите и по-лесно можете да фармите брик. Така, брик е, принцип ако нямаш онова с сритането, ще да дам на брика 3 от 10, защото кой би тъпил купито, нали, ама обаче ако с сритането, само заради тази причина ще дам 7,5 или 7. Мисля да й дам 7 от 10, защото наистина. Да знаете да се абонирате на Иванчо, сега ще им покажа истина. Ето това му е името. Нали? Да, ако искате абонирайте се, да. Но това му е видеото. За 7 и 10, добре. Snow Glove. Snow ръкавицата. Ами, добре. Когато дариш някой, отива, бих казал, добре надалече и ги забавя. Което е също сега то се ползва роб. Всъщност, може би и тази ще е някаква, ама после. Ами да.
Според мен е добра ръкавица, не мисля, че има много повече, които може да се показват и показват. Бих дал 6,5 от 10. Опитвам се честно да ги дам. И да, сега по ръкавицата. Тази ръкавица, Иван не успя точно да разбере какво прави, но аз му обясних и не си прави видеото, но да. Значи, когато ударя някой, вместо да отива напред, той отива зад мене. Все едно, ама с 48 сила. Отива зад мене, да. Тази ръкавица може да ползваш, ако някой не вижда, не знае какво прави ръкавицата ти. Просто някак си е така неочаквано. Ударите, не. Така че сега може би е малко като за смешка създадена ръкавицата. Но да си призная, давам 1 от 10, пак не можеш, много хора май знаят колко прави тази ръкавица и да. Флаш, това е добра ръкавица. Бих дал 8 от 10, по-скоро 7,5 от 10. Телепортираш се просто. Телепортираш се. И просто така никъде ги джъмпскерваш. Да. Може да се паднеш от мапа. И сега ако отидеш и тук е така. Сега падаш, да, но пак е добра, нали, телепортейшън, според мене. Така да ги джъмпскернеш, така че давам 7,5 от 10. Нека да видим колко Иван даде. Тях 6,7 от 10. И те така, брик полезен и трябва и знам какво прави. Пишете ми долу в коментарите какво прави тази ръкавица. Пишете ми и спринга какво прави и него няма да го коментирам. За другите ръкавици не знам. Добре. Флаша. Флаша е полезен и траш, но в не знам дали е чак толкова страшно. Мисля, че просто трябва да знаеш как се ползва. В случай е полезен, защото, нали, примерно, си представете, има човек от тук, все едно, който иска да го убие, и тук е край. И вие, примерно, използвате флаша и се телепортвате, така му избягвате. Но обаче, флаша, ако ви телепортира на края на мапа, обаче какво става? Да, затова мисля да му дам 8 от 10, защото наистина е доста полезна карта. Добре, тук той направил видеото малко старо, сега няма тази ръкавица. Според мен за 200 слапа само стилт, мисля, че е добра ръкавица. Даже не трябва да удраш, отиваш под някой и просто ги слапваш. И също и получава слапове, да. Просто според мен е добра за фармане на слапове, както до ръкавицата и другата, нали, стендет, което също може да я ползваш за фармане, ако знаеш как се ползва. Не е лоша. Бих дал 9 от 10 сега, защото 200 слапа само. Спринг, добре. Нямам чак толкова много. Може да ги джъмпскернеш, е така, като им скочиш. Е така. Сега то се роба. Но може да им скочиш така. Не. Съм сигурен колко да дам, може би някъде около 5. Ще дам 5 цяло. 5 от 10. Не съм точно сигурен. Ако искате в коментарите ми, кажете колкото искате да е вашите мисли, нали? Помислите колко да дам. Поред вас колко трябваше да дам. Да, малко ще премина напред с лопър. Слопър, просто ги слопаш, няма много. Може е така да направиш ония трол тук, където идват. Нали, да слапваш като тият напред. Ако някой ползва килстрик, направо може да го биеш без да... Може даже без да искаш да го биеш и да. За 350 слапа.
Не е лошо, 7-10. Пак преминава напред, малко. Ай, също добре ще кажа. Скруддрайвър, малко. Сега не чак много, но когато дариш, отива в земята. И мисля, че пак може да го... Оля, какво стане, бе? Както казах, мисля, че пак може да го удариш, нали? Оле, абе, защо имам някакво странно чувство, че някой хаква? Добре, каквото е. Сега, просто го слагаш в земята и мисля, че може да го дадеш пак, да го фалинеш напред и мисля, че му даже може да им махнеш краката. Но бих дал с ръкавица, абе, да кажа, може би 5, 4 от 10. Какво съм наистина честно да ги правя? То е същия като това е инструмента. Преди го мислех за доста добър, но сега малко помислех за по-слаб. Наистина, че хубаво удря, че са двамата, нали го закопаваш. Ама после той докато пристигне, той вече е минал 1 час, затова ще му дам 8,5 от 10, мисля, че е перфектната оценка. Сега аз не бих казал същото. Ама добре, каквото мисли. Ако искате, кажете ми в коментарите колко мисли, че трябва да бъде от 10, 1 от 10. Бу е, мисля, аз знам, моля, май наистина има хакер. Добре, Бу малко бавно атакува, но прави, нали, много далеч удра. Като не е лошо, според мен. И харесва ми май ръкавицата. Така че давам сега давам 7 от 10. Искам наистина честно да ги давам. Сега ще кажа това. Иван според него мисля, че 6 от 10. Не знам как така. 6 от 10 с ръкавица според мен. Не знам какво прави Дайса, така че преминаваме към... Дайс, рандом сила. Просто... Вид изглежда най-яко. Нали, така го... Затова ще е така. Бомбот... Бата така се колебая. Хем е слаб, хем е добър. Ще му дам 6 от 10, защото нали съм убила и тебе и други брат. Той е ръкавица, която може да тъс... Не, ще му дам... Не, знаеш ли какво? Ще му дам 5 от 10, защото... Примерно, ще бил, не знаеш какво прави. Виждам много причина, но... Добре, айде, 5 от 10, каквото ти мислиш. Ако искате, напишете в коментарите, какво мислите, че тази ръкавица, но при мен е 0 от 10, просто казвам. Добре, сега ще мина на други ръкавици, не само тези, като Error ръкавицата, Overkill и други. Error ръкавицата, сега май има хакер, няма ли? What? Да. Когато си ползвам силата, ме телепортира в Бразил, което всъщност много помага. Все пак е трудно, да. Бразил помага, което добре, аз ще дам точки за това. Ама сега тази ръкавица е one shot и хората не харесват по принцип one shot ръкавици, защото веднага умираш. От тях и да, там. Даже и ревърс не работи. Даже и ревърс ръкавицата не работи. Което нали не е хубаво. Но иначе е one shot, може да получиш там ретро ръкавицата с нея. Трябва ти помощ. Нали? По-скоро някой друг ползва, нали, ретро ръкавицата. Защото е така one shot и убива просто другите, но все пак е силно. Бих дал 7-10, но по принцип когато я ползваш не е защото нали
по принцип не когато помагаш, а когато искаш да убиеш всички в сервера и някой. Просто, да. Така че 7-10. Да. Но иначе всъщност, ако бих и дал 10 от 10 с сила. Защото много е силно, наистина, то убива веднага. Така, следващата ръкавица е стик. Стик. Добре. Знам, че това трябва да е като ръкавица с мешка. То даже не е ръкавица. Оле... Става тук. Късте се. Оле. И аз малко бъгвам. Добре, стик ръкавицата даже не прави. Даже не ти дава слабо. Ето аз го дарих. Да. Мастарито е направо... И все пак разбирам, това трябва да е така ръкавица като смеш коле. Колко много, ама... Да. Сега ще ранкна на сила и нали, дали хората харесват нещо такова. Сега знам, че трябва да е така смешна ръкавица, но все пак казвам наистина, според мен бих казал... Що казвам бих казал? 0 от 10 просто. Наистина. Наистина, просто добре, то е много трудно да убиеш някой знае. И сега по друга ръкавица. Killer Fish. Сега няма да ползвам 99 робокса или колкото е. И също е смешна ръкавица. Сега няма да ползвам робокси. Но съжалявам, няма да ползвам. Но тази ръкавица е малко, нали, трябва да бъде. Цвета е малко смешно да бъде, нали. Нещо такова. И също е като фиш ръкавицата. Фиш. Фиш. Ето е, фиш. Просто, само че може да я спамиш, което е просто OP. Тази ръкавица и без това добър, може така просто да отидеш към някой. Може то смахваме. И е така неочаквано. Просто да ги удариш или мисля, че може да получиш две ръкавици от това, което е също хубаво, нали? И те са баджи ръкавици, естествено, нали? Което добре, хубаво. И не е лоша. Добре, давам 10 от... Ще давам 9 от 10, защото хората малко може да не харесат точно ръкавицата и ще бягат от тебе. Не знам, нещо такова, така че 9 от 10. Ще дам сега Overkill, сега същото като Error, бих казал, само че тук не можеш да умреш всъщност от Reverse. Overkill просто убива хората, нали, да. Spectator, така, добре, ще дам, тук имаше едно време, където наричаха Overcringe, че я ползваха. Но не знам дали още го правят, но да. И 7 от 10 също. Spectator, просто гледаш за вайбовете, нали. Добре, така с boombox, с емоти, да. Защото просто така може да стоиш. Да, ще дам 4,5 от 10. Да, знам, че не е много силно, но просто така стоиш, не знам. Вместо наистина все едно да тимваш, просто, ама знам, че струва робокси. Да. Добре, 4 също 10. Create. Custom. Сега мога да правя някои неща такива. Което е всъщност, да. За да направиш много неща с нея. Не е лоша, да, много робокси струва. Сега май не си заслужава толкова с робокси, колкото е, но всъщност май сега да. Преди беше 700 нещо, не си заслужаваш. Май, ама сега до някъде, според мен не е лоша. Нали, що може да правиш неща и има лимит, всъщност не можеш просто да направиш безкрайно сила. И затова бих казал 8 от 10. Ultra Instinct просто е силна, нали, тази ръкавица, когато удрят. Има шанс всъщност да отидеш зад тебе, има Instant Transmission. Това е на мастерито, което е добре с... като получи един нърв за мастерито. Или, да, получи един нърв, но пак е добра според мен.
бих дал 8 от 10 също. И сега малко да кажа за фиш. Всъщност аз не казах за фиш. Фиш, нали, същото, но има лимит. Не че има лимит, има просто кулдаун. Не е като килър фиш. Бих дал 7 от 10 пак. Сега ще мисля да си затворя очите, просто да ти опре една ръкавица. Сега ако не знам какво правя. И този. Кинетик, добре. Кинетик зареждаш, сега правиш, нали, там бум и всички умират. Не че умират, може да оцелеш сега, но може да получиш, нали, други ръкавици от нея и ако, нали, си достатъчно заред. За съжаление, нали, трябва да си ударен или ти да удраш, нали, другите с ръкавиците. Или с Моай, нали, да ползваш Моай ръкавицата, да те ударят. Не, да те вайн бумнат, нещо такова. Когато, нали, се зареждаш, но може да направиш един огромен шок и да получиш ръкавица. Сега искам да го дам честно, може би нещо 6,8. Да, бе, 7 от 10 направо. 7 от 10 сега. Добре, още една ръкавица, мисля. Кажа. Една ръкавица, някой не знам, просто няма. Опа. Иван, знаеш, ето тук. Иван за коя ръкавица говори? За Ханду, добре. За Ханду. Тук просто ето карат да отиваш към. Да. Сега малко дадох всъщност кил на дадох всъщност кил на килстрика, всъщност. Което, да. Може да направиш някакви яки неща, нали. Например, сега да ползвам. Тук на планк може да стоиш на такова и да ги дропнеш тук и да ги удариш, нали, да паднеш тук, нали. Има повече място. Нали, може да ги удариш, да. Не е лошо. Или също си други неща, нали, да стоиш на края на айленда и да. Бих дал 7 от 10. Не, 8 от 10. 7,5 от 10. Да, 7,5 от 10. Знам, че давам много 7 от 10, ама да, така мисля. Добре, благодаря, че гледахте. Може малко да лагва. И да, да си призна, според мен, Иван, това, което не беше най-добрата. Според мен Иван не даде, нали, най-добрите рангове, но не знам. Аз дадох много 7 от 10. Може би ще направя, не знам също скоро, но ще направя част втора. Може би скоро, може би по-късно, не знам. Да. Това е около 30 минути вече. Да. Но благодаря, че гледахте. Мога да направя, може би, някакъв слабател с видео с Иван, може би. Но, да. Благодаря, че гледахте. Вече 29 минути. Хайде, чао. Чао, хора.